Здравейте, скъпи приятели и почитатели на езотериката, езотеричното познание и на TikTok канала Поглед в неизвестното. Аз съм Демир, дипломиран астролог, нумеролог и таролог с опитност от 20 години. С това видео искам да ви разкажа как тръгнах по пътя на езотериката, а в процес ще ви споделя и по какви въпроси и проблеми могат да бъда полезен. Всичко започна през 2001 година, когато получих като новогодишен подарък един учебник по нумерология и пожеланието бе да изчисля какво ми предстои през новата година и през новия век. Пътят на езотериката не е лек, той е малко по-труден, изискващ постоянство и желание за надграждане. Започнах първоначално самостоятелна подготовка и самостоятелно обучение първоначално по нумерология, а след това и обучение по карти Таро и оракулски карти. Когато се почувствах достатъчно сигурен в знанията си, през 2003 година започнах работа в астрологичен център, а малко по-късно през 2003 година направих и своите първи телевизионни изяви по канал 2001, тогавашния канал, който бе популярен с продуцирането и излъчването на ясновидци и езотерични експерти. В процес реших, че искам още да знам, още да науча и се записах на професионални курсове при изявени по това време в областта специалисти, а именно при астролог Люмиер, при нумеролог Цветанка Рангелова и при нумеролог Кристина Сунгарска. Завърших курсовете, защитих своите знания чрез изпити и съответно получих своите дипломи, които удостоверяват моите знания именно в сферите на астрологията и на нумерологията. Не спрях до тук. Продължих да търся нови знания, имах възможността да се запозная с най-силните специалисти в областта на баенето и най-силните ходжи. Сприятелих се с тези хора, спечелих тяхното доверие и те решиха да ми предадат своите знания и умения. И така до ден днешен. Вече 20 години съм на сцената на живота, свързан с езотериката и езотеричното познание и до ден днешен продължавам както да ви бъда полезен със своите знания, таланти и умения, така разбира се продължавам да търся още нови знания и още нови методи, с които мога да ви бъда полезен. Освен, че съм популярен повече в сферата на прогнозирането, изготвянето на хороскопи и прогнози с нумерология, астрология и карти Таро, аз имам още свои знания и таланти, за които искам да ви споделя. Какво може да помогне на вас и да вървите по-лесно във вашия житейски път? Освен прогнозите, това могат да бъдат и ритуалите. И сега ще ви споделя за кои ритуали става на въпрос и по какъв магически начин мога да ви бъда полезен. Изготвяне на астронумерологични хороскопи и прогнози, предсказания и отговори на вашите конкретни въпроси с помощта на картите Таро и на оракулските карти, послание на ангелите и ангелска терапия, проверка за уроки, магии и други негативни влияния по древен нумерологичен османски метод, баене за уроки, страх и самодивско настъпено, леене на куршум против уплах и страх, леене на восък против страх и магия, разваляне на магии по различни, най-често източни и ориенталски магически практики, разваляне на магия за скарване на съпруг и съпруга или на брат и на сестра, разваляне на магия направена за неразбирателство между съпруг и съпруга, помощ при страх, проговаряне на дете, заекване на дете или дефекти в говора. Също така, помощ при пристрастявания към алкохол, хазарт, комар или изневяра, помощ при намиране на работа, помощ за зачеване и задържане на плода, привличане на клиенти за търговски обекти, магазини и така нататък, отваряне на късмет и затворени работи и също помощ за създаване на семейства. Също така ритуал за харизма, да ви харесват хората, да привличате тяхното внимание и положителен поглед. Енергийно изчистване на дома, привличане към дома на берекет, късмет и изобилие. Също така талисмани, амулети и носки, както за защита, така и за привличане на личен берекет и изобилие.
Практикуваните от мен ритуали, държа дебело да подчертая, са от сигурни източници, лежащи на българската и турско-арабската магически традиции. Аз ви очаквам за консултация, очаквам да споделите за своите проблеми, заедно ръка за ръка да намериме тяхното решение, да привлечем към вас повече късмет и успех в начинанията. А как може да направите това? Просто когато попитате и по този начин ще хванете съдбата в своите ръце. Очаквам ви!